Така, ето дойдохме до универмага. Сега ще ви покажа. Това е един голям магазин, беше на времето. Точно там долу, където виждате, там на ъгъла сме се събирали с приятелите. Те ще живяха малко в дясно. Имаха тогава къща, сега са съборени, няма, не живеят тук вече. И почти всеки Божи ден аз идвах тук с моите приятели. Просто бяхме щастливи в тези времена. Радостни и, както се казва, уважавахме се и беше много интересно. Защото бяхме млади. Не търсахме някакви пари, някакви нещо, как се казва, финансово. Търсихме приятелството и бяхме много добри приятели. Ето, точно тук се събираха, на този ъгъл. Тук виждаш с малката сграда на 2 етажа. Тук на ъгъла се събирахме или малко в дясно, малко в ляво. И там съм изкарал от ранното детство до 20 годишна възраст. Докато дойдох в България. Ето улицата, където мина ми детството. В момента съм на самия площад в ПП центъра на Ереван, където беше универмага малко по-надолу. Сега ще ви покажа нашия площад красивия, който го имаме. Поне аз така го мисля. Тук лятото, тук има фонтани, които танцуват. Има цвета музика и се казват танцуващите фонтани. Ето самия площад. И да ходим напред, да ви покажа още някои други работи. Сега ще ви покажа, пак още съм в центъра. Това нещо се казва на арменски хачкар. Ето вижте. С превод на български си означава кръст в камък или камък с кръст, нещо такова, нали? Ето това е. Това нещо си много стари, не знам на колко години са тези. Това е нещо от 1557 година, ако виждате. Причава това нещо. Това нещо, къде беше? Ето. Този хачкар от 1557 година. И така, сега, след малко, ще стигнем където се продават сувенирите. Страшно много сувенири, най-различни. И ще ви покажа и сувенирите.